което дава на астрономите ключа към тяхната история. Те са често срещани обекти в галактиките. Някои гигантски елиптични галактики могат да съдържат до 30 000 кълбовидни купове. Отворените купове съдържат по-малък брой звезди, всички с почти еднаква възраст. Звездите в отворените купове са слабо свързани от гравитацията. Такива купове губят част или дори всички от звездите си в резултат на гравитацията от други звездни купове или газови облаци, тъй като обикалят около центъра на Млечния път. В общи линии, отворените купове оцеляват в продължение на няколко стотин милиона години. Между звездите има огромни облаци от междузвезден прах и газ. Газът в тези мъглявини се състои от водород, хелий и други ионизирани газове. Съществуват отражателни мъглявини, емисионни мъглявини и тъмни мъглявини. Дай го, дай го! Ако условията са подходящи, тези облаци също могат да се сринат под собствената си гравитация, докато се разпалва ядрен синтез и се родят нови звезди. Големият акт на сътворение продължава и до днес. Планетарните мъглявини са вид емисионни мъглявини, които са създадени, когато звезди, подобни на Слънцето, се разширяват, изтласкват своите външни слоеве и в крайна сметка стават бели джуджета. Останките от свръхнова са особен вид мъглявина, която обогатява междузвездното пространство с тежки химични елементи, необходими за създаването на живот. Тези останки са последните следи от грандиозната смърт на звезди с голяма маса. Нашата галактика е спирална галактика с размер 150 000 на 30 000 светлинни години. В центъра й дебне една колосална черна дупка с маса от около 4 милиона слънца. Колкото и да е огромен, Млечният път далеч не е единствената галактика във Вселената. Има стотици милиарди галактики с всякакви форми и размери. Елиптичните галактики обикновено са съставени от по-стари звезди. Спиралите обикновено се състоят от ядро и два спирални ръкава, простиращи се навън от центъра на галактиката. Нищо не вижда. Че не лана само, ако не виждаш. Една четвърт от всички наблюдавани галактики са спирални. Я елате вие двамата станете и седнете тук.
Галактиките, които нямат специфична форма, се наричат неправилни. Тяхното съдържание на прах и газ е огромно. Повечето неправилни галактики са започнали като спирали или елипси, но са били деформирани от гравитационното притегляне на други галактики. Под влияние на гравитацията галактиките имат склонността да образуват групи, купове и суперкупове. В рамките на групите и куповете от галактики взаимодействията и сблъсъците са често срещани събития, които могат да доведат до нарушаване на формата на взаимодействащите галактики и дори да променят хода на тяхната еволюция. Вселената от галактики е едно постоянно движение, помитащ космически танц, който, въпреки че е красив, разкрива буйността на своята природа. Оказва се, че Вселената е създадена при огромно разширяване, големият взрив преди почти 14 милиарда години. От тогава Вселената се разширява и днес разширяването не само продължава, но и се ускорява. Но въпреки всичко, което сме научили, много от най-важните въпроси за създаването и евентуалната смърт на Вселената остават без отговор. Ние живеем в една огромна и бурна Вселена, която надхвърля човешките мерки и въображение, но се управлява от строги физически закони, които позволяват на извънредната сложност, която наричаме живот, да възниква. От нашата удобна позиция върху бледосинята планета, обикаляща около една невзрачна звезда, далеч от центъра на нашата галактика, ние сме привилегировани да бъдем в състояние да наблюдаваме и да търсим отговорите на тези грандиозни въпроси на битието.